Svetitve noiei ceni. Джани Рудари. Омобону без селенин вече е в малко напреднала възраст, вдовец и без деца. Живееше сам самичък в една къщурка край селото. Правеха му компания кокошките в кокошарника, прасето в кочинът и едно магаре в обора. Магарето му помагаше да обработва нивицата си. Прасето не вършеше никаква работа, но Омобоно знаеше, че всичко, което му дава да еде, един ден ще му се върне в шунка, салами и набеници. Кокошките му снасяха яйца. Една сутрин Омобоно отиде в кокошарника да прибере пресните яйца и намери в панера едно яйце с чуден зеленикав цвят. Това пък не ми се беше случвало, измърмори той на себе си. Старите хора често си говорят сами. Зелено яйце. Обзалагам се, че го е снесла пимпа. Тази кокошка от известно време ме безпокои. Такава една клюмнала, сякаш се е наплашили. Яйце с зелена черупка. Тук вижте, трябва да се съобщи да го пишат във вестниците. Той прибра яйцето и го доближи до ухото си. Вижте, какви са тези новости? Яйце, което бръмчи като машина. Сигурно вътре вместо жълтък има моторче. Той остави другите яйца в шкафа, сложи зелениковото яйце на масата и го загледа нерешително. Сега бръмченето не се чуваше вече. Омобоно доближи яйцето до ухото си и бръмченето се чу отново. Тогава той щупи внимателно с лъжичка черупката от едната страна и махна 2-3 парченца, за да може да погледне вътре в яйцето. Но оплашен веднага го остави отново на масата. И ето, че от отвора започнаха тичешком да излизат едно след друго човечета, не по-големи от нокът. След първите 10 излязоха други 10 и още 10 и всички носеха нещо на гърба си, но трудно беше да се различи какво. А някои влачаха след себе си нещо друго с невидимо въже и в миг половината от масата около лицето бе взето от тези човечета и от техните товари. Не тичаха насам натам, някой като че ли чукаше с чук, друго правеше движение и сякаш режеше дъска и всички бяха пъргави, съсредоточени и мълчаливи. Но когато Омобоно се навеждаше над масата и доближаваше ухо, струваше му се, че чува леки удари, свирени пискане и дори отсечни остри гласчета. Ти трябва да се командирите, помисли си Омобоно. След 10 минути човечетата привършиха да строят нещо като железница, която излизаше от яйцето и образуваше около него пълна окръжност с радиус 50 см. Светни от яйцето изкоше един влак, вагоните бяха 20-тина, но не по-дълги от кибрите на клечка. Машината сигурно беше електрическа, защото не изпускаше дим. Беше дори по-къса, но малко по-тежка. Влакът се движеше по релсите като играчка. От време на време се спираше и човечетата разтоварваха вагоните. Омобонов си спомни, че в чекмачето има една луп. Като погледна през нея, видя какво разтоварваха. Автомобили, направени по мярка за тях. Велосипеди, трактори, подемни кранове, елементи за панелни жилища, врати, прозорци. Всякакъв вид мебели и машини, машинки безброй. Щом разтоваряха стоките, човечетата ги занасяха веднага тук и там, сякаш имаха в главата си определен план, който лека по лека се очертаваше и пред очите на Омобоно. Тие тук строят на масата ми цял град и колко добре вършат всичко. Влакът преминаваше през целия кръг, връщаше се до яйцето, влизаше в него и след малко излизаше с нов товар. А междувременно от яйцето изкачаха постоянно нови човечета. Омобоно ги бореше, докато бяха няколко десетици. Бе стигнал до 200, но след това им изгуби сметката. Сега сигурно бяха станали 2000. А идваха и други, двама по двама на групи, изглежда си знаеха местата, защото без да се колебаят, се запътваха към този или онзи квартал. Вече се появяваха първите квартали със своите улици, магазини и коли, които се стрелкаха нагоре-надолу и забързани минувачи по тротуарите и хора по прозорците на къщичките и деца в дворовете. Право, право, продължаваше да бърмори Омобоно, като гледаше през лупата то едно, то друго ъгълче на града. А след малко извика, ще получа удар. От яйцето излизаше стадо коне, а след него кучета, котки, птици, почти невидими птиченца, по-малки от най-малката мухичка, които се впуснаха да летят над покривите, а някои от тях дори почнаха да се свиват гнезда под страхите. От удивление Омобоно изпусна лупата върху масата, за щастие извън кръга, иначе сигурно щеше да убие някого. Човечетата веднага прекъснаха всякакво движение. Сигурно шумът от падането на лупата бе за техните уши като трясък на грамотевица. След това сякаш бяха получили успокоително съобщение, се заловиха пак за работа.
Жалко, че не мога да разбера какво си говорят, измъчваше се умобоно. Бих желал да знам какво означава тази история. Изведнъж му хрумна една мисъл, стана от масата, излезе и заключи старателно къщата, отиде в селото да потърси каквото му трябваше. Търговецът на домакински уреди остана озадачен. Един осилвател, един високоговорител, един микрофон, за какво са ви тези неща? Да слушам разговорите на мравките, отвърна сопнато умобоно. Вас какво ви влиза в работата? Кажете ми цената и толкова. Е, не се засягайте, аз съм тук за да продавам, а не да се занимавам с хорските работи. Отлично, разбрахме си колко струва. Омобоно плати и накара да му обяснят как действат всички тези уреди и се завърне вкъщи с товара си, без да го е грижа, за хората, които се обръщаха да го гледат, защото бяха свикнали да виждат на рамото му обикновено мутика или лопата. Къщи го чакаше нова изненада. Дявол да го вземе. Бих се заклел, че човечеството са станали по-високи и градът по-широки, къщите по-големи. Да не би да се надуват като ония гумени играчки. Сега градът вземаше почти цялата маса и човечеството бяха големи, колкото прешене на котре. Ще видим, заключил му Боно. Той инсталира уредите, както бе разбрал. Сложи на главата си слушалките, като радиотелеграфист, намесвайки ги хубаво върху ушите си и се заслуша. Сега шумовете достигаха до него силни и ясни. Бръмчането на машините, пукането на моторите, кресъците на децата, които играеха, нарежданията на началниците в заводите, грохотът на влака, който неуморно влизаше и излизаше от яйцето. «Ало, ало!» каза внезапно един глас, като се наложи на чума. При тези думи всички други гласове замлъкнаха. Машините спряха в целия град. Бързо настъпи тишина. Внимание, внимание! Готвим се да влезем във връзка с земния жител. Понеже не знаем намеренията му, принудени сме да обявим тревога. Гледай ти, каза си умобоно. Иска да говорят с мен, поне така мисли. Единственият земен жител тук съм аз. Да, а те не са ли земни жители? Но нали всичките ги изнесе моята кокошка? Ало, ало, прозвуча отново гласът. Обръщаме се към земния жител, който ни слуша. Чувате ли ни добре? Отлично, отвърна Мобон. А бихте ли ми обяснили кои сте, какво правихте в лицето на моята кокошка и дали възнамерявате да вземете дълго масата ми? Преди всичко, каза гласът, искаме да ви предупредим, че не сте в състояние да ни причините никакво зло. Това, че за сега сме малки, не трябва да ви доведе до погрешни заключения. Може да се спасим от всякакво нападение. Ние, впрочем, няма да ви предизвикваме. Това е хубаво, каза Мобон. Да чуем вашата история. Трябва да знаете, че идваме от много далечна планета, напълно неизвестна на земните жители. За съжаление, през последните векове условията за живот на тази планета станаха ужасно трудни. Нашето слънце изтива, цялата растителност загина. Ледът покрива един след друг нашите градове. За да спасим рода си, трябваше да разработим план за допускане на планетата и изселване на всичките жители и други части на Вселената. Чувате ли ме? Чувам ви, а същевременно записвам разговор на магнитофона лента. Ние правим същото. Нашият комитет за обществено спасение, след като привърши необходимите за случай изследвания и проучвания, реши да постъпи така. Цялото население на планетите с оцелелите животни, градове, фабрики с машините, създадени от нашата цивилизация, чрез един способ, който няма да ви обяснявам, защото няма да го разберете. Благодаря. Изобщо всичко и всички бяхме сведени до ултра микроскопични размери и затворени втиквено семе, което чрез системата на предаване от разстояние ви оставено да падне на вашата земя. Дори в моя двор и моята кокошка го изяде и снесе яйцето и ви излязохте. Да, нещата стоят точно така. Колко сте всичко? Много малко, за съжаление, не повече от 30 милиона. 30 какво? 30 милиона. И какво искате от мен? Да държа от дома си 30 милиона гости ли? Мислите ли, че моята нива може да изхрани всички ви? Драги мои, започвам да мисля, че ще бъде по-добре за вас да бяхте останали в яйцето. Ой, какво става? Какво се случило? Къде сте? Градът с машините, човечетата, железниците, в миг всичко бе изчезнало. На масата стоеше само зеленикавото яйце, разчупено от едната страна. Вътре ли сте? Запитал Омопоно. Никой не му отговори. Но в яйцето сега се чуваше предишното бръмчене. Изведнъж всичко започна отново. От яйцето излезе човече голямо колкото нокът, след него друго, после още пет и след това железниците, машините, къщите. В един миг градът бе построен отново, в разстояние само на час. Масата бе завзета пак от единия до другия край и от високо говорителя гласът извика отново. Ало, ало! Тук съм, отвърнал Омопоно. Защо избягахте? Без да искаме, обясни гласът, произнесохте паролата за голямата тревога. Аз ли? Но аз не съм казал нищо особено.
Чуйте, из Бога внимавайте какво говорите. Става дума за един ред, който сме установили. Той е безпогрешен, както видяхте, но и опасен. Достатъчно е да се каже в яйцето и нашият растеж спира и моментално се връщаме там, където сме били. Доста удобно, каза Умобон. Да, но за нас е и неудобно. Трябва да започнем от начало, да извършваме отново цялата работа. За съжаление, в този момент сме във вашите ръце. Чуйте, предложенията ни. Ние знаем, че на вашата планета има пустинни области, напълно необитаеми, като Сахара, пустинята Гоби и така нататък. Искаме да ни бъде предоставена една от тия области. Машините, познаните, с които разполагаме, ще ги направим обитаеми. Ще се установим там и няма да безпокоим земните жители. Момент, каза Умобон. Говорихте за растеж. Колко още може да пораснете? Нашият нормален ръст е 5 метра, но ще се приспособим към земния ръст. Ще станем във всичко подобни на хората. А кой ни гарантира, че вие няма да се опитате да завладеете нашата планета? Можете да ни върнете в яйцето, когато пожелаете. Вече знаете паролата на голямата тревога. Умобоно се замисли дълбоко, като гледаше зеленикавото яйце. Слушайте, каза най-после той, искам да направя един опит. Той се огледа, спря поглед върху шапката си, укачена на един пирон зад вратата и извика. Шапко, яйцето. Шапката изчезна моментално. Умобоно погледна в яйцето със своите лупа и я видя вътре не по-голямо от върха на писец. Тогава изпухна в смях. Не ми бяхте казали това. Какво? Не ви казахме цялата истина. Не ми бяхте казали, че яйцето действа за всичко. И ние не знаехме това. Вие ни го показахте. Добре, добре. Може пък един селянин да е по-хитър от 30 милиона космически същества. Но ако позволите, яйцето ще задържа аз. Междувременно човечествата бяха продължили да растат. Сега бяха високи колкото котрето на Лобоно. И от яйцето едно след друго непрекъснато излизаха нови. Трябва да побързам да предупредя властите, рече Умобоно, иначе ще ми пръснете къщата. Дори и я слушайте, за да избегнем проблемите по транспорта, да се превози 30 милиона души, не е шега. Няма ли да бъде по-добре да се върнете за малко там, където знаете? Човечетата се посъветваха преди да отговорят. След това гласът каза тъжно с въздишка. Имате право, ще се върнем в яйцето. Тогава довиждане, рече Умобоно. Довиждане, народа на Ацим. Всички в яйцето. Така се повяда гласът и на масата отново остана само зеленикавото яйце. Умобоно го взе, яхна своя мотоциклет и отиде в града. Няма да ви разказвам как той говори с правителството, как накара човечетата да излязат още веднъж от яйцето, за да докажат, че не справя врели и некипели, а после ги накара да се върнат обратно. Как след това отиде лично в Сахара с самолети с група високопоставени лица и предоставени пустинята на народа на Цин и остана с човечеството, докато те настаниха и станаха високи колкото земните жители, а накрая се завърна при своята нива, пазейки внимателно зеленикавата чирука, поставена в кутийка с памук. С това яйце, смеше се той, ще си създам много удоволствие. И наистина си ги създаде, като предпочиташе да влизат в яйцето всички неща, които не му харесваха. Един ден казваше, всички оръдия на земята в яйцето и войните като по чудо преставах. Друг ден казваш, всички комари в яйцето. И от северния до южния полюс не можеше да се намери нито един комар. Умобуно не причини зло никому, защото беше добър човек. И преди да умреш, чука зеленото яйце в хавана, докато то стана на прах, разпръсна този прах по нивата си, за да не може никой да го използва с лоши намерения. Ще ви кажа дори, че веднъж преди да унищожи яйцето, той се опита да влезе в него, като каза, Умобуно в яйцето. Но като постоя там на тъмно, налегна го такава, така че побърза да излезе.